Исках да създам промяната. Да дойде от мен. Аз да бъда началото. Началото. То беше трудно. Но не по-трудно от това да преборя себе си и собствените си страхове. Търсих ви. Но къде сте? Улиците бяха пусти. Земята, която ни роди, плаче. Горите, които ни скриваха, мълчат. Историята забравена. А светлината разменена са тишина. Къде сте? Остава надеждата. Ще дойдеш ли отново, народе? Дай ми знак. Съвсем малък знак, за да пламна отново. Държате здраво, знаме мое. Държате и те пази. Но тогава чух глас. Там беше той.